Матчът бе наблюдаван от над 3000 зрители на стадиона в Пловдив. Първата част бе равностойна като попадение на Диан Христов бе отменено в 22-та минута заради спорна засада. След почивката играта продължаваше да бъде равностойна без сериозни опасности. Единственият гол в матча падна в 70-та минута след като отпрях свободен удар се разписа македонецът Зоран Балдовалиев. Това бе четвъртата контрола за Вере от началото на подготовката. До сега Старозагорският тим изигра 4 контролни срещи и постигна една победа, две равенства и една загуба. Старозагорци побериха с 2 на 0 Дунав Русе, завършиха наравно срещу Литекс 2 на 2 и Лодогорец 0 на 0.